Макар и избрани в последния ден от срока, даден от Брюксел, служебният премиер беше категоричен. Страната ни не се е забавила с номинацията за еврокомисар. Това, че сме се забавили, закъсняли сме, е абсолютно несъстоятелно. Аз смятам, че предприехме правилния подход да се обърнем към Народното събрание, народните представители, те да представят номинации. За всякакви спекулации, че има разпределени ресори, са абсолютно несъстоятелни. А изборът на Захариева и Попов идва въпреки призива на президента Главчев да номинира две жени за поста. В тази ситуация, повярвайте ми, ако ние пратим мъж и жена, това означава, че няма абсолютно никаква конкуренция. Веднага ще бъде избрана жената. Мъжът няма никакъв шанс. В студиото на България сутрин продължаваме промяната. Демократична България защитиха кандидатурата си. С него бяхме министри в правителството на академик Денков. Господин Попов е много разпознаваема фигура в европейския мащаб. Беше в борда на Европейската климатична фондация. Въобще той е име в сектора енергетика и климат. Така че мисля, че с тази сериозна кандидатура, която подчертавам, не е партийна кандидатура. Той не е член нито на Демократична България, нито на Продължаваме промяната. Надпартийна кандидатура, която може да обедини много по-широка подкрепа. Според номинирания, но не избран Драгомир Стойнев, България е закъсняла с кандидатурите. Преди всичко ние трябваше да определиме за какъв сектор се ресор борим. Ресор се борим, да. За съжаление обаче, българските правителства до сега не си написаха домашното и откакто сме членки на Европейския съюз, ние не знаем де-факто как да работим с Европейската комисия. В момента сме в тази за пореден път унизителна позиция да чакаме ресор. Ние трябваше до сега да избереме ресор и тогава вече да търсиме конкретният комисар, който наистина ще бъде най-подходящ. Това е процедура, която другите държави следват в продължение на месеци, да не кажа година. След това се стига до съответно номинирана фигура, която трябва да бъде консенсусна и да представлява държавата, а не отделна партия. И това всичко е нарушено и, както виждате, вземат се решения в последната минута и де-факто ние ще попълним оставащата квота. Предстои изслушване на двамата кандидати в Европейския парламент.